Преди няколко седмици заради училище ми се случи инцидент. И днес съм решил да му отмъстя. Здравейте, приятели! Аз съм вашият любим Кратко Качеварски и добре шли в това ново клипче. Та днес, както сте разбрали от... Да, това смешно интро, не че беше много смешно, но да кажем, че е било смешно. Ще хейти училище. И да, знам сега, може някой мой учител да гледа това клипче, така че извинявам се, госпожо или господина, дано не ви засегне много. Но да, днес съм си приготвил бележки на телефона. Стария, сега снимам с новия. Съм си направил бележки за глупави неща, които според мен се учат в училище. Много хора казват, че няма глупаво нещо, което учиш в училище, но според мен има няколко неща, които ще ви ги кажа днес. Така че нека започваме с първото нещо. Училище омразно наше. Така, както виждате, започнахме с нещо лекичко, именно математиката и по-скоро дециметрите. Това за мен е доста глупаво нещо, което се учи в училище, защото да сте видяли някой архитект да чертае с дециметри, да сте видяли някой да мери с дециметри, това е просто да ни усложнят живота, повярвайте ми. Това е идеята на дециметрите. И като сме тръгнали да говорим за математика, да кажем и, че в нея съществуват тези две числа. 6-7! Та следващият предмет е отново лекичък, а именно изобразително изкуство. Училище омразно наше. Сега защо казвам изобразително изкуство? Ами защото са ми много лоши оценките по изобразително, като за самия предмет. Смисъл не са лоши като оценки, обаче са лоши. За изобразително изкуство, ето. Вижте. Постоянно ме изпитва господина. Какво направя? И учим много трудни работи. По-трудно ми от математиката. Училище омразно наше. Продължаваме с географията и това е Егейско море. И сега е време за най-сериозното нещо, за което аз се сетих, а именно училище омразно наше. Историята, да, това е най-сложният предмет и най-сериозният, за който се сещам, така че това нещо ще бъде за историята. И знаете ли какво е? Нали знаете, гръцката държава, господин по история, не ми се карайте после ако сбъркам нещо, гръцката държава Спарта. Ами вижте им щитовете. Щитовете са като логото на Левски, погледнете това. Това е логото на... това са щитовете на Спарта, това е логото на Левски. Ами благодаря, че гледахте, дами и господа, това чудесно видео, надявам се да ви е харесал. Знам, че беше малко по-кратко, обаче исках да направя някакво такова видео като скетч, от доста време го мисля и не бях качил от доста време, това е наистина. Така че, благодаря, че гледахте, аз бях Матък Зок и нямам търпение да се видим следващия път. Училище омразно наше.